Здравейте! Заснимам това видео, за да говоря с всички мъже. Но конкретно с тези мъже, ангажирани в своето развитие и изграждане като личност. Замислял съм и съм изграждал множество страхотни проекти, които обаче след време са отслабвани, приключват се, провалят се. И тогава винаги съм си задавал въпроса: защо нещо работещо, носещо резултати, понякога дори уникално, защо приключва, защо свършва? Как можем да навлезем в състояние на постигане и задържане? Можем ли да избегнем цикличността? Възможно ли е поражението да не следва постижението? Страданието да не следва радостта? Как да останем в играта? Защо някои постигат и задържат, а други свършват преди дори да са започнали? Коя е здравата основа, върху която можем да стъпим и да изграждаме, да надграждаме себе си? Как да открием своя дар, своята мисия и да ги дадем по най-добрия начин на себе си, на света около нас и на своята любима? Как да намерим сили и мотивация да продължим, да се развиваме? Как да разширим капацитета на това, което можем, докато търсим и откриваме това, което наистина искаме да правим? Коя е най-силната ни вибрация? Възможно ли е радостта и щастието да бъдат удължени? Кратките ни мигове да бъдат разширени във времето? Как да разширим себе си? Да станем по-цялостни? Колко дълбоко можем да проникнем в света, в бизнеса си и в своята любима, търсейки, откривайки, намирайки своя дар, своята мисия, запазвайки своя идеал? Можем ли да удовлетворим себе си, света около нас и своята любима, правейки всичко това? Коя е най-високата вибрация, която имаме? Можем ли да издържим на тази вибрация? Ще се оплашим ли? Ще загубим ли посоката? Можем ли да изкачим върха на планината? Да се насладим на страхотната гледка, без да затаим дъх?